Вярваш ли в случайностите? И наистина ли са случайности? Миналата седмица записах едно видео, което един гълъб се блъсна в мен. Всъщност, ето този гълъб катастрофира в мен. И точно след като свърших видеото. И инстинктивно, по някакъв начин нещо ми подсказа, че трябва да снимам между двата магазина, където фона беше много добър. И точно тогава това гълъбче, според мен, е решил да се опита да полети от гнездото, обаче още малко. И изненада ме доста, като катастрофира в мен. После веднага погледнах и някаква котка много бързо беше действала и беше го награбила, успя да я изгоня. И реших да го пребера за няколко дена. Имаше малко инфекция в очите и обаче отидох на ветеринарен лекар и я закарах, също мисля, че е женска. И изписаха и капки за очи и сега е доста по-добре. Да, чудя се точно за тези случайности на пръв поглед. Нещо ми подскаже, че точно трябва да съм там. И това шесто чувство или по някакъв начин интуицията си. Тогава ми какво ще стане като отида. И винаги стават някакви интересни неща, когато човек следва интуицията си. И има нещо интересно, да. Има нещо интересно. Следвайте интуицията си, опитайте се да разчетете какво тя ви шепне, защото тя не крещи, тя шепне просто и си струва да я чуете, защото тя е много мъдра и ви мисли доброто. И ще се видим на върха.